Hello guys, сега ще ви покажа какво си купих за училище от Jumbo. Да, след това нямам батерия, имам 14%, трябва да сложа да ми се зарежда. Телефончето с батерията, разбира се. Чакай, така хора няма как да стане това, постоянно ми пада телефона така. Затова ще рискувам, колкото батерия имам толкова. Така, нека започнем. Дреболейки, химикалки, цени, има ли смисъл? Добре, химикалите са 1,99 са тия, а и те светните са 2 и нещо. След тая 4 ето такива, не знам къде е четвъртото, току-що го гледах, не помня, че са 4, не съм взимала 4. Но преди малко като ги гледах бяха 4 и сега са 3, не знам. 50 стотинки са тия. Чакайте. Да. Имам раница. Не знам тя как се озовава тук, но си я купих от Decathlon. Пак и в София. Не знам как се озовава тук, но да. Молеви, лев 99 и маркери 4,99, 5 лева. Ето такова ключодържател без етикет, защото си го бях сложила на новата раница. Какви глупости говоря, на старата раница, която е по-хубава да си мачва. То е 5 лева и нещо. Знам. Да, чакайте. Не си серче. Раничка, нали? Да си мачва с несисерчето черно в черно, нали? Какво говоря? Тази раница е 20 лева и нещо, защото филтъра ми спира. Да, несисера е 5,99, 6 лева. Раницата е 39 и... не. 29,99, 30 лева. Хванала съм юздите нещо, ама... Така. Почва се с тетрадките. Малък формат съм си взела само 2, 4, 6. Само 6 тетрадки малък формат съм си взела. Не знам защо. Не ползваме малък формат. Не ни дават малък формат. Защо съм ги взела, не знам. Имаме зелено. Ето го. Жълто. И те са с речета, не са с квадратчета. Червени 2. Още едно жълто. И ето това. Всички са по 70 стотинки. Не. Това е 1,20, а тия са по 70 стотинки, мисля, че. Подвързи, които не съм взимала, аз не знам колко пари са, защо филтъра ми спира. Не знам колко пари са, не съм взимала аз. Мама ги взе, така че не мога да ви кажа колко пари са. Ето го златното пакетче. Така, папки. Една сива, синя, червена, жълта. Как да ви ги покажа какво? Жълта, прозрачно бяла и зелена, която не помня да съм взимала, но има я. Почват се тежестите. Аре, живни бе. Така. Имам 5 по математика и 15 с редчета, 5 с квадратчета и 15 с редчета. Моделите са горе-долу еднакви, няма нищо различно. Но да, такава. Тия са по математика. И това са всички по математика. Знам, много се повтарят, но това е. Това са вече с речета вътре. Да знам нещо такова. Да, като тези с квадратчета са горе-долу някои. Но все тая бързам да ви ги покажа, защото нямам много батерия. 13%.
знам, има много повторки, спокойно. Не знам как ще уча. Си бъркам тетрадките, но това е. Да. Еми, това е горе-долу. И сега, защото ми остават още 5 минути. Вау! Ще си подредиме несесерчето с тези букучки. Етес и етес. Несесера си го взех тази година с 3 отделения, защото всеки път си взимам някакви детски несесери. И да, тази година раницата ми е черна. Не искам да съм бебе или нещо такова. Така, сега ще си го наредим. Мисля, че ви показах раницата. Не кой знае какво. Не е детска просто, защото си взимам някакви супер розовичките, дъга, не знам какво, не знам що, сърчица, някакви, да, бебешки. 6 клас съм. Мисля, че вече съм го минала този период. Но да. Та сега си наредиме несесерчето. Махаме този биков вътре от него. Вземаме нещата. Имаме си ножичка. Първо сложиме химикалките. Добре се тая. Така. Това не е много надобре. Оказва се, че тези химикалки пишат различни цветове. Тази пише синьо, светло-синьо. То така, тази пише светло-синьо, тази зелено, тази оранжево, другата лилаво. Нищо, се тая. Химикалките ще ги сложа тук най-отпред, защото да, не знам. Не знам що, но да. Или пък не химикалките, понеже аз си купувам всеки ден химикалки и мисля, че няма как да стане. Ще си ги сложа в най-големия джуп по средата. След това тия химикалки. Пак го режеме. Ако мога да го отрежа първо, защото тая ножица не реже явно, като хората. Всички бокуци съм ги яко натрупала. Така. И тия са най-обикновени химикалки. Ето ги. Има ли смисъл да ви показвам как пишат? Не. Добре, ето тук са химикалките. И да, в Благоевград имам още много от миналата година, които не съм изписала. Ще си сложа тях. И така, сега слагам моливи. Тия моливи са много странни. Тия моливи са с гумичка отгоре. Отдолу. Отгоре. Ето ги. Се таям. Как да ги сложа? Да знам как сложих химикалките. Да, добре, окей. Не. Как ще ми кажеш, че няма да влязат? Иначе по средата се побират, иначе отстрани неща. Добре, сложих ето тук и сложих химикалките тук, но това не е финалният резултат. Мисля, че ще ги смена, защото по време на час се играя с тях. Рисувам си, драскам си, решавам просто да ги разместа, да не са така. Така че, да. Сега какво правим? Кажем, че тия ще се поберат са. Боже мой. Добре. Се тая, побраха се. Моливите са най-малко и решиха да се поберат в средата, което ми е много яд, но да, се тая. Аз като ги осеете ще станат по-малки, да, махам етикета на това нещо. Ето го несесерчето и сега ще си подреда раните. Чакайте хора! Значи тук сложих несесера и стикерите. Тук са всички други бокуци. Чакайте да си сложа раниците, да си припомням колко много е гадно да си на училище. Ето как ми седи. Знам, че е зле.